Така, мисля, че има и друг начин да си възвърнеш душевното равновесие, без да изпотрошиш... Отвърташ два шамара на детето, отвърташ два шамара на жената, отвърташ два шамара на шефа и си тръгваш. Не, няма да отвърташ на никой шамар и просто палваш едно костче и нещата се подреждат. Така, докато сме на вълна душевно здраве... И после ти се привиждат свини. Не ти си привиждат свини, това са други неща, които се привиждат свини, розови слонове и така нататък. Говорим за марихуана. И влизаме в този един полезен разговор за и против легализирането на марихуаната за медицински цели, най-вече. Знаете, че в повечето държави по света този диалог върви, някъде се легализираха, в някои държави, в някои американски щати, на другаде обществения дебат не е спрял. В България само този обществен дебат се популяризира единствено, когато има промяна в наказателния кодекс за лошо. Сега, при мен са два много интересни гости. Това е директорът на асоциация БТЛ България. БТЛ ли се правилно да се каже? БТЛ. Диана Речев. И Станислав Илчев, който е редактор на сайта Medical Marijuana. Тя двамата няма да се караме и да спорим. Първо се опитаме да разсеем малко митове около това, но да изясним позициите. Станислав е за легализирането на марихуаната за използване на медицински цели. Да. Защото тя има доказано добро въздействие при някои заболявания. Например, свързаните с очите глаукома. Над 200 са. Да, над 200. Но във всяко училище има болни младежи. Не прасай, не се вмествайте в разговора. Знаем, че имаш какво да кажеш. Ето да питаме, Деси Алекс, вие ползвали ли сте марихуана? Пробвали ли сте? Мари, какво е това? Мари, какво? Алекс, я кажи, ти си по-честна. През ума не ми е минало, особено в гимназия. И хора сте вие. Как може такова нещо? И не ви е любопитно да знаете какво е? Не? Любопитно няма кой да ни даде. Няма кой да ви даде. Аз ще ви намеря, бе. Така, добре. Си признавай за какво си изкарваме. Сега, да ви чуя все пак встъпителните позиции. Вие против ли сте легализирането за медицински нужди? Аз съм, да, против. Категорично, дори за медицински нужди. Дори ако ти го предпише лекар. То в България, за съжаление, много неща, които уж са за медицински цели. То измиската отрове за медицински цели, ама не я разпродават така на свободно в училищата, както се продава канабиса. Давате на тъщите срещу бележка. От това, че ще няма да може да си го купиш в аптеката, не значи, че в училищата ще има по-малко, напротив ще има повече, според мен, но може би бъркам. Ами да, за съжаление това не можем да го контролираме. Значи моята позиция е против, защото хората, с които работя, вече имам така опит, от 9 години работя в асоциацията и провеждам интервютата на всички, които желаят да постъпят в нашата програма за рехабилитация и освобождаване от всякакъв тип зависимости. Имате ли хора, които са зависими от марихуана, защото аз не познавам такъв човек, които са зависими от пушене на марихуана? Аз тук си бях подготвила, съжаление. Зависими смисъл, физически се чувстват зле, ако не пушат. Да. Физически се чувстват зле. Не става въпрос за това, че марихуаната отключва пътя към по-големите наркотици, ако така ги разделим условно, малки и големи. Има ли статистика? Тоест, аз не съм чувала за такова. Аз съм си водила така една статистика, докато съм провеждала тези интервюта. Даже вчера си направих труда, извадих от нашата база данни хората, които съм интервюирала за тези 10 години. Тоест от 1384 човека, 284 от тях са с алкохол, 1062 са с наркотични зависимости и други. Има хазарт, лекарства, компютри и така нататък. От тези, които употребяват наркотичните вещества, 1062, само 27 от тях посочват, че не са започнали с марихуана. Всички останали, т.е. около 99,9% посочват, че са започнали най-напред с пушенето на канабис или марихуана. И това става в една много такава възраст, която човек не може да избира кое е добро, кое е зло, просто го прави като копие по тютюко. Това е възрастта между 15-18 години. За съжаление, последните тенденции са, че тази възраст пада доста надолу, вече отива към 10-15 години. Годишни деца започват вече да си пушат марихуана и то не един път. След като е повече от 2 пъти, 3 пъти на месец, това си означава, че вече си е редовна употреба. Аз за жалост обаче ние няма как да чуваме друга статистика, че колко хора са пушили, пробвали и никога не са пробвали наркотици. Но да ви кажа, като водолаз пътувам много често в страни от Близкия изток и да речем най-общо магребска култура и така нататък, които традиционно
Те, разбира се, хашиш използват, но той е близък като наркотично въздействие. И там броя на хората, които никога не посягат към никакви други наркотици, е огромен, макар че това е част от културата местната. И въпреки че държавата го преследва, тя го преследва доста така, затваря си очите и го ползва. Не го давам това за пример положителен, само искам да кажа, че има, нали, вероятно има и друга статистика, в която много хора са пробвали и никога нямат нужда да прекрачат към други наркотици. Според мен това по-скоро особеност психологическа на характера, защото Станислав да ми каже, аз не съм чул да има доказано, че потреблението на марихуана задължително те кара по физиологичен път да посегнеш към по-силен наркотик. Вие сами казахте, че това е статистика. Значи това не е причинно-следствена връзка. Защото ако беше причинно-следствена връзка, логиката би трябвало, нали? Просто трябва да се помисли малко и да се види как стоят нещата. Ние имаме някакъв процент хора, които пушат марихуана или са пушили последно време и някакъв процент хора, които са на хероин. Значи, ако това е входна врата, би трябвало всичките да минат на хероин. А всъщност истината е съвсем друга. Най-често марихуаната е именно последната дрога, която опитват хората. Защото всъщност тези хора, вие за които говорите, не може да им се доверява да правят изводи. Значи той казва, аз съм започнал с марихуана. Не е така. Той не е започнал с марихуана. Той е започнал с първата цигара, започна с бирата на баща си, с кафето на майка си. Това, че посочат първи незаконен наркотик, наркотично вещество, психоактивно, това далеч не означава, че той автоматично след това минава на нещо по-различно. Даже в повечето случаи, да не говорим, че по света се използват програми за излизане от зависимости. Например, в Германия има алкохолни програми за борба с алкохолизма, в която с помощта на марихуаната те вадат от алкохолната зависимост. Аз не знам дали Диана, която се занимава все пак с зависимости, тя е по-скоро вероятно психолог или в тази област, а не толкова медицинската. Трябва да я разхождаме в тази тема, но доказано е, че поне аз знам, което съм чел, че няма физиологическо пристрастяване към марихуаната. Тоест преминаването към друг наркотик или прекомерната употреба е чисто психологическа. Там няма абстиненция като при никотина и не е ли голям така срамежлива нечестност, да го кажем, да не използваме по-тежка дума, от страна на държавата, да не преследва алкохолизма, който поражда винаги и физиологическа зависимост, цигарите, които пораждат физиологическа зависимост, задължително, шоколада, който доказано поражда зависимост, а преследва марихуаната, която доказано не поражда физиологическа зависимост. Тя е чисто психологическа. Тоест, вие се занимавате с хора с зависимости. По същия начин, ако аз много обичам да играя компютърни игри, наистина полагам усилия да не играя непрекъснато компютърни игри. Това е, аз си знам, имам си проблем с компютърните игри и гледам да фърля лаптопа някъде поне на седмица, да не го виждам. Да, в основата на всички зависимости е точно това прекомерно пристрастяване, прекомерно влечение, дори понякога болезнено влечение към нещо, без което, ако не го вземеш сега, точно на момента, не можеш. Всъщност формулировката за зависимостите, тя си е много точно дадена от Националния център по наркоманиите на техния сайт, ако човек влезе. Това е хубаво, че винаги може да ползва интернет и човек да се информира по много въпроси. Но това искам да кажа, че Станислав е прав, не може да се сочи точната, да излезем от рамките на статистиката. Сега аз говоря и затова посочих, че това са само изследванията на хората, които аз съм интервюирала. И затова посочих като бройка, защото съм ги извадила вече от база данни. Не можем да кажем, че всички, които пушат марихуана, веднага минават към тежки наркотици. Или всички, които пушат марихуана, развиват шизофрения, психози, биполярно разстройство на поведението и така нататък. Но това не съм го правила аз. Направили са го психиатри, лекари, учени, които са изследвали, специално в Великобритания, заедно с екипи от лекари от Холандия, от Скандинавието, от Германия, са стигнали до този извод, че марихуаната в основата си води до отключването на тези проблеми. Всяко нещо прекомерно води до отключване на такива проблеми. Половин литър ракия, знаете какви проблеми отключва? Уникални проблеми отключва. И никой няма преследва, напротив, държавата богатее. И казва, пирайте още малко, защото ни трябва акциз, за да платим пенсиите на бедните. Да, ние въобще не подценяваме двете други злини, които също са, те водят към зависимост, тютюнопушенето. По статистика на Световната здравна организация, около 5 милиона души
души на година умират от Добре, тютюнопушене. дайте да се върнем към марихуаната, малко че е важно. В България в момента новия наказателен кодекс предполага отново криминализиране на дори еднократната доза. Не ми се влиза в правни формулировки, какво е еднократна доза, какво е двукратна и така нататък. Вие чувствате ли се притеснени? Вие искате да бъде тя легализирана за медицински цели, т.е. да се продава в аптеките. Вие не сте като тези, като Роро и други мои приятели, които искат пълната легализация, нали така? Ами, така или иначе е много преждевременно да се говори за пълна легализация. Няма как обществото ни не е знаеш готово. парадокса в Калифорния на първия референдум, когато хората, които са радетели за медицинското и продаване, всъщност провалиха референдума. Те платиха кампанията срещу легализирането, защото това е един страхотен бизнес за тях, да продават само с рецепти. Аз не виждам нищо лошо в пълната легализация, но в случая говорим изключително и само за болните хора, които се нуждаят от това като лекарство. Значи, когато говорим за марихуана, е хубаво и въобще за всякакви неща, които са свързани с обществото, е хубаво да знаем и да си преценим какъв е ефекта върху обществото. Имаме ли вреда или имаме полза? И освен това, имаме ли тук трябва категорично да кажем, че по отношение на криминалитета... Значи имаме лоша употреба и добра употреба. Когато става въпрос за медицина и когато е доказано, че помага, е редно това да бъде използвано. Неразумно е да бъде гледано с едно друго. Представя си един напушен хирург те оперира. Няма напушен хирург те оперира. Ти чул ли си напушен да изнасили баба или да й украде кокошките или да пребие някого? Няма. Нали всичко това е следствие на алкохол, а не на марихуана. Добре, това може ли да се каже, вие имате наблюдение, може ли да се каже, че хората, които пушат марихуана, са по принцип по-миролюбиви, по-спокойни и не са агресивни? Защото им са забавени реакциите, как да те убие. Тя е ракията забавя реакции. Вижте, при всеки човек е индивидуално. При едни действа така, при други инак. Сега един може да пие аспирин, знаем колко е полезен аспирина, но при друг може да предизвика алергична реакция. Има прекомерни употреби на аспирин. Така че за всяко едно нещо, всеки човек е индивидуален и организма индивидуално възприема всяко едно нещо. Така че при едни марихуаната действа, да, знаете, че като се напушат децата, те се смеят. Ако се качите в автобус или трамвай и се започне един по-така смях, позапитайте се дали не са се напушили. Но при други има агресия. И му твърдете под ваша мама. Трети има сънливост. Различно е, различно е. Има и агресия, и сънливост. Това са легенди, това не е съвсем така. И аз съм чул за агресивност, чул съм, че отключва при някой страх. Но това е, човека го има в себе си, даже е хубаво, че му го отключва. Не само, значи страхът може да бъде отключен, защото в момента това е незаконно. Значи страх сам по себе си, марихуаната не отключва. Но факта, че ти ползваш нещо незаконно и ти си в изострено... Аз мисля, че по-скоро се отключва някакви гранични състояния, които ги имаш така или иначе и просто падайки за дръжките, те се усилват. Тук може да се спори. Нека нещо друго важно да чуем. Каква е вашата идея, Станислава? Как се води вашата борба за легализация на медицинската? В смисъл, какво правите? Очаквате законопроект? В никакъв случай. Само с очакване нищо не става. Това е ясно. Очаквате здравното министерство да... Нещо повече. Ние сме влезнали в достатъчно позитивен диалог с здравното министерство. Светът се развива в такава посока, че човек трябва да е сляп, за да не види, че драма няма в медицинската, конкретно в медицинската употреба. И хората в здравното министерство са доста, как да кажа, настроени с диалог. И това е много, много приятно, защото ние бяхме подали становище за стратегията за наркотичните и превенцията. Бяхме подали становище към Министерство на правосъдието относно новия наказателен кодекс. Смисъл, ние правим нещата доста сериозно и на доста държавно ниво. Разбирам. Има един страхотен парадокс, скъпи приятели, а и вие вероятно го знаете, след като се занимавате с тази проблематика. Човек може да отиде на пазара, женския примерно, и доста спокойно да си купи един тип градински чай, който се казва Салвия дивинорум. Не всяка салвия става, не дайте сега да опушите тревата на пазара. Който Салвия дивинорум, искам да ви кажа, че има 6... Не, глупост, то не е 6 пъти. Много... Значи, по 6 степената скала за наркотично въздействие, той мисля, че беше 5.3 или 5.4. Изключително силно наркотично въздействие. Пак се пуши като марихуаната, така наречената божествена салвия. И никой не се занимава с това да я преследва, легализира, не легализира, докато за марихуаната се води някакъв спор, който е за мен отдавна е чисто цивилизационен. Даже не го разбират много. Аз не съм сигурен, че един полицай, който ви залови, може да направи разлика между марихуана, хашиш и Салвия дивинорум, примерно ако ме от джоба. Градински чай.
Що те повечето продават даже? Полицайите ли? Да. На мен се иска да развенчаваме мита за как, нали, да развенчаваме няколко мита. Един от главните митове е, че това е вредно. Проблем е, че хората не четат. Мен всички мои приятели вече ме чупат от подигравки, че аз много чета. Не само за марихуаната е проблем, за изборите, хората не четат. Тръгне ли човек да се интересува как и защо е проблем с марихуаната, неизбежно стига до началото на 20 век, до забраната на марихуаната. Кой знае защо? Отпреди 20-те години на 20 век драма с марихуаната няма въобще. Не е имало никъде. Имало и някакви епизодични, като забраната на алкохол, на разни други неща, нали? Но така мащабна кампания не е имало. Тя започва малко след сухия режим в САЩ. Значи, сухия режим много добре знаем до какво е довел. До създаване на мафията в Америка. Малко след това, буквално същите хора, които са инициирали сухия режим, започват да инициират забрана на защо? Тук става ясно защо е марихуана, защото те не могат да забранят хемп. Хемп, който е бил отглеждан в щатите с закон. Имало е 17 век, имало закон, в който всеки е бил задължен да гледа. Ако имам аз, да кажем, 10 декара земя, 1 декар задължително трябва да засее с коноп. Това е стратегическа суровина. Те са се правили въжета, какво ли не е смисъл. Въжета, дрехи. Това се знае. В един момент този конкретно един човек решава да забранява. Значи, той не може да забрани хемпа. Те имат щат Ню Хемпшир по дяволите. Няма как да забраниш хемпа. Трябва да се вземе нещо страшно. Взима се дума от лошите мексиканци, които са, нали, взимат и работните места, по-евтини са. И се взима думата марихуана, която е от затворнически мексикански сленг. И се налага. Казват, правят се филми, мушкат се огромно количество пари, на американските данъкоплатци парите, за да се направи мащабна рекламна кампания по света, колко ужасно вредно нещо е. С показване на филми, в които те агресират, стават луди хората и така се действа години наред. Съветския съюз го направи това с Кока-колата. Това казваше хората. Американците се побъркат. Забавното е, че същия този човек, който го е забранил, е бил расист. Тоест той по принцип е бил хейтър. Той, нали, един от главните му аргументи, които той казва за марихуаната... Добре, аз много ти благодаря, пак ще покана за този разговор. Да чуем само и Диана за финални думи, защото и аз имам още много неща, които бих искал да кажа. Ти как смяташ? Вие сте убедени противници на легализацията. Аз смятам, че децата сега са, тъй като извършваме и превенционни срещи в много училища и младежки центрове, децата сега са убедени, че марихуаната няма нищо лошо. Те си я приемат като все едно цигари си пушат, което са еднакво зло. Но просто защо трябва да легализираме още едно зло? След като са легализирани алкохола и цигарите и още едно зло да трябва да забраним лепилото светкавично, защото... Не е страшно просто. Да. Особено сред ромите дишането на лепило е... Идете ги вижте по улицата, не е нужно да ги преследват. Иска ми се да кажа, значи тук постоянно казваме децата. Когато говорим за медицина и децата, това са съвсем различни неща. Значи аз искам да може болният човек, който му върши работа това лекарство, да си отиде при лекаря. Лекаря да му го изпише. Човек да отиде и да си го... Благодаря ви и благодаря Диана Стайсон. Този разговор край няма. За радост или за щастие правителството ще ни даде, т.е. законодателят ще ни даде отново повод да се върнем към него с последните промени в наказателния кодекс. Ще го направим. Сега обаче